колеги, гости, близки, приятели. Днес сме се събрали, както се казва, неформална една среща, да почетем една изключителна годишнина за българската минералогия. А именно точно на този ден, преди 100 години, в този музей се открива първата геолого-минераложка експозиция. Тук до мен е доайена пък на този музей, който всички знаем, целият живот тук е дал за израстването, за организацията, за поддържането, за намирането на минерали, за обмена на минерали. Чухме неговия чудесен разказ, но той много хубаво всичките тези дарения, за които стана дума, но и много повече, всичките ги описал в първата книжка на изданието на музея. Така че, който се интересува, там може много подробно да прочете цялата история на музея с конкретните дарения. Днес трябваше да се състои и общо събрание на Българското минералогическо дружество, но виждате, че с два дена ни изпревариха някои събития. Винаги се случва така. Но мисля, че и в живота, докато стана дума, не е било по-лесно. Първа световна война, Втора световна война, бомбардировки, унищожени образци. Така че ние виждаме, че не само минералозите, ами геоложката гилдия намалява все по-малко и по-малко. Но замяна на това смятам, че става все по-студена. Знае с какво се занимава и няма нужда да обяснявам тук на всички колеги, че минералите са, които поддържат икономиката, икономиката поддържа политиката, т.е. ние сме в основата на развитието на цивилизацията. Сега, аз имам един много хубав повод днеска да от името на Българското минералогическо дружество да удостоя колегата доцент Светослав Петросенко със званието почетен член на Българското минералогическо дружество за неговата активна дейност в инициативите на дружеството и за укрепването и развитието на минералогическите музеи у нас, както и за дългогодишната му ползотворна и отговорна професионална работа по диагностициране, описание, запазване и обогатяване на минералогическите колекции в Националния природонаучен музей на Българската академия на науките. Това е с решение от 21 февруари тази година, когато всъщност е и рождения ден на Българското минералогическо дружество, така че правим ние един 30 годишен скромен юбилей. Така че радвам се, заповядай и бъди жив и здрав! Благодаря много. И две книжки има също с историята на всичките музеи. Да, много благодаря. Много съм трогнат, развълнуван и най-сърдечно благодаря на председателя на Минералогическото дружество, на съвета, на управителния съвет, на всички членове на Минералогическото, на нашето дружество. И като се представя 80 години и цяло живот с минералите и заповедите. Тук е моята съпруга. Сърдечна благодаря, че тя, дъщеря, винаги се ме подкрепвали в моите желания да бъда съпреновата събира минерали, да общувам с хората в музеите, помага, а през това време тя сама с бебе се дадо в музея в Чепалари, тогава точно ранга още не имаше половин година, тръгнахме с речи да събираме.
и като почне ред музей в страната и като се представя навсякъде дефицит на галозия в музеите. Всичко е заето от биолози. Нямам нищо против. Но някои от тези колеги, които бяха на место, всичките проявиха извънреден интерес и подкрепиха идеята и ми помогнаха много да създам музей в Благоевград, в Чепеларе, в Варна, Бургас. Така, последната ми изява в тази насока е Врачанския музей, където Ангел Кулов успели да създаде една много хубава експозиция. И то с последните шкафове, които ги изхвърляха от тук, от тук, от тук, от там. А той ги пребра и стана чудесна експозиция в Врачанския музей. А той е колега, биохимик, много неща е направил в изучаването на разни процеси. И да не забравяме кой открил първия смарагд в България, който е също тук сега. Може би ще снимаме при смарагда, ще направим една снимка.